неща не е оставил на земята. А ние с нашата неблагодарност все не стига. Все не стига и все не може да намерим пътя към него. Когато не стигне лошото, тогава се сещаме. Искаме да сме приятели, ама ако сме му направили много беля, трудна работа. Раничко трябва да се почва, Божието Слово трябва да се учи в рано. Детска възраст, няма какво да се заблуждаваме. Ще видите какво ще се случи с тия мутри, дето толкова много крадаха и дето внушиха на малките, дори на децата и на младите хора, че да си мутра е много престижно. Сега ще видите какво ще им се случи, защото тя ги води дявола, тях не ги води Господ и де-факто те са врагове на Бог. Те са врагове и на Бог, и на човечеството. Могат да си хапнат, да си пинат, да си поживеят 2-3 години, после обаче кръвта плаща. Кръвнина за всичко, което са правили. Така че по-навреме. По-навреме, после да ни е по-лекичко. И Галев е крал и правил, и Параклес му направи на Бога, толкова... То няма лошо, пък и съдба, може би. Но видяхте как зверски си отиде и всичко ще му вземат и така и така и така. Което е направено с дявола, да знаете, не е на добро, не е добро. Нали Бог пише така в Библията? И направих светлината и това е добро. И направих земята и това е добро. И какво трябва да правим ние на земята? Без много да ни нарежда. Ако искаме, като не искаме, ще си платиме. Българите винаги са били умен народ. Винаги. Не забравяйте кой пише глаголицата, не забравяйте кой пише учението за душата. Все са първи на тая планета. Значи семето не е толкова. Имаме с какво да пробиеме. И да стигнем горе във висините.